Да, искам ти кажа, че задачата с жестовете е друга опера. Това е типа на монотипията, на някаква експресия. Записвам го на видео. Няма страшно. На видео го записвам. Мадлена мисля, че те помолих първия семестър най-учтиво да не запълваш празното място с плаката с букви. Имам преди точно този за тебе. Ми опиваше тази идея за частото поле. Каква невероятна двойка. Доцента дърпа асистента на видео. Ами аз мислех, че ето тук е празно. Кажи, когато дойде такова, мога да викаме професор Гадов, те много да се свършили до тогава, че не запишат нещо. Почва да по-добре. Като ние вицове се разказват много дълго. Това вече осигурено. Еми, това е. Бял, влезе на бял плакат. Не реших, че за да не стигна да се дете до края, трябва най-долу да го сложа нещо. Добре. Защо не го стоя на черен фон? И защо е трябва бяла прежда? Защото звъни да кажеш, че всичко е бяло. Такова нищо не. Опа. Нещо розово. Видяхте ли? Някой Това, бебе което ще излезе. това, което виждате или нещо друго ще се откаже? Според мен може да е дупе. Аз не чувам предположението. Не, това остава. Оста. Това остава. Която сега изваляме. Верно бе. Това остава, която не сега е стрижена. Може да не сме концептуалисти до някъде. Но то така пише в CV-то ти, че работиш в областта на концептуалната фотография. Така ли пише? Да. Еми то не е лъжа, като да мислиш. Бръж! А това по кой предмет, извиня, като възпитан? Да личен поздрав за доцента. Никаква умора. Това ще го разказвам на приятелите. Що ще го разказва? Аз правя записи, да. Това с мърмот, дето завива в стеня. Оставете малко да видите тук професора. Тъмън на време идват. Плакат в действие се казва това. Имаме малък перформанс. Горе-долу, като вие почнахте да пишете, ние почнахме да го разплитаме. Ео. Доцент преде Разплита. Друга доцентка на видео. И сега излиза някакъв шега отдолу. И тя излезе вече. Агнето е гол. Стигваме го. Да видим дали ще има нещо в краката, което. Може би зелена травичка. А може надпис да е. Ами е жоза това. Тя си го възстанови после. По гънките ще гледаш как и как ще стане. С кука ли? Това е на 2 куки. Както може би си досещате доцент Младенов каза, че я знае тая. На сърката той знае също. Да. Ние за това сме разгледали. Качент. А това е двойно лепящо се тикса отгоре надолу да държи прежата, така ли? Малко над 5 минути едно разплитано. Ай, че мисля, бихте паметта. Клипът нещо? Ми да.
Айде сега да му дай една бутилка ракия, защото няма шампан. Айде, това е. Може ли аплодисмент? За запис.